Здравейте, аз съм Симона, а вие гледате Stay Calm and Love Pink. В днешното видео ще ви покажа моите рогови кънки, които са съвсем малко подобни на тези на Луна. И плюс екипировката ми за тях. Да, нямам голяма екипировка, просто на коленки на Луна. Това беше много гадно и противно. Аз много мразя като гледам клипове в YouTube. Така да им падат на хората на телефона. Затова малко да разделя камерата. Така. О, хора, много са яки. Само че първо да ви покажа екипировката ми. Къде е екипировката ми? Къде отиде? Добре. Някоя част от екипировката ми. Добре. Ето на коленки, на лакътници. Да. Това са оригиналните на коленки и на лакътници на Луна. И тук пише Сой Луна. Да. Оригинални са. Щом пише Сой Луна. Имам и такива за ръцете, само че в някой друг клип, ако се сети, ще ви ги покажа. Нека да видим и кънките ми. Може би всеки има такива кънки. Кънките ми са се изкривили. Тази е много гъста, това ще ви покажа другата. Лоша кънка. Камерата е малко накриво. Ето така изглеждат самите кънки отпред и от така и така. Нека да ви покажа разликите. Разликите са... Мисля, че тук отзад трябваше да си има синьо, не знам, не помня. Или не трябва да има синьо, или трябва да има синьо. Тук отпред не трябва да има синьо, спирачката не трябва да е синя. Трябва да е нещо като черно, нещо като пластмасова и по-такава малка. Колелцата мисля, че не трябва да са такива. И тази платформата тук трябва така да е слята. Не знам дали ме разбирате, но е така как е токчето, само че това е така и трябва да е слята платформата. Тук тези трябваше да са по-тъмни, самата кънка трябваше да е по-тъмна. Тук не трябва да пише Нина и тук отпред не трябва да пише Нина. По принцип не трябва да пише Нина. Да, връзките трябва да си са сини. Да. Връзките трябва да си са сини. И да. Мисля, че... И да, друга разлика има. Тук не трябва да има звездичка, трябва да има крило. Да, крилце. От тази страна мисля, че също трябва да има крилце. Аз съм забравила как изглеждат кънките на Луна, защото толкова отдавна не съм гледала Сой Луна. Не го хващам просто. Или сме някъде навън, или сме долу на двора и вечеряме. За мое огромно съжаление, юли месец е, после толкова скоро ще стане август и след август толкова скоро ще стане септември и отново ще трябва да тръгнем на училище. Ужасно. Но все пак трябва да отиваме, нямаме избор, за да сме образовани. Да, така изглеждат моите рогови кънки. Мисля, че баща ми юли месец ще върви. Да, баща ми юли месец ще върви в Германия и ще ми купува кънките на Луна. Подобни на кънките на Луна. Няма да са с жълти връзки. И ако са с жълти, мога да ги сменя с тези. Естествено. Да. Сега нека да ви покажа и как ги карам.
Добре, обух си кънките. Сега ще ви покажа и как ги карам. Не ги карам много добре. Така. Бела, махни се от тука. Махни се от тука, Бела! Къш от тука. Мах се от тука. Мах се от тука, ма. Извинете, само да я прибера и отново ще пусна. Добре, завърнах се. Така. Не ги карам много добре. В майко ще да падна. Ау! Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Дайте thumbs up, абонирайте се за моят канал и до скоро!